На вечерието на този тържествен ден ние изпращаме своите 12-класници, абитуриентите от випуск 2015 година. За поздрав и откриване на празничния концерт има думата директорът на училището, госпожа Виолета Манолева. Мис и мистър икономика. Аз съм утре. Аз съм утре. Аз съм мистър икономика. Какъв? Аз съм мистър икономика. Мици, бе, къде си? Скъпи момичите и момчета, абитуриенти, випуск 2015 на Търговска гимназия Васил Априлов Червен Клис. Днес е един от най-вълнуващите мигове в живота на всеки млад човек. Мигът, когато ще чуете последния училище с ръмезище и прощавайки се за своето училище, ще прекрачите прага на зрелостта. Съхранете този ден завинаги в сърцата си, за да ви напомня за чудния свят на детството. Знайте, че вашата приказка продължава, че ви очакват нови предизвикателства и хоризонти. Предстои ви да продължите по пътя на знанието, затова стъпвайте сигурно и с високо вдигната глава. Не спирайте да търсите, не преставайте да вярвате. Всеки от вас ще достигне своя връх. Не е важно да е най-високият. Важно е той да е най-жадуваният и желаният. Вие сте бъдещето, а той е пред вас. Светът е ваш, опознайте го, покорете го, но никога не забравяйте, че тук е вашия роден дом. Бъдете горди, че сте възпитаници на Търговска гимназия Васил Априлов, град Червен бряг. Успех и на добър час! Уважаеми гости, уважаеми колеги, скъпи ученици, уважаеми абитуриенти. По традиция от последния учебен ден на абитуриентите, отново сме заедно с тях, за да споделим техните трепети и вълнения, радостни и щастливи мигове, да си припомним и да се върнем с спомените към тяхното начало и израстване, да им дадем сила, увереност и, разбира се, мъдрост за истински целите неща в живота. Ценете всеки миг от живота, в който навлизате, милия абитуриент. Ценете го още повече, ако до вас са вашите родители, приятели, съученици. И запомнете, времето не чака никого. Вчерашният ваш ден е история, утрешният е мистерия. Днешният ден е дар. Използвайте пълноценно всичко придобито в Търговска гимназия и го инвестирайте в повече знания, умения и професионализъм. Мислете творчески и бъдете различни. Мечтайте и дерзайте. Преследвайте високи цели с постоянство, упоритост. Не се отчаивайте, отказвайте, въпреки че пътят понякога ще бъде труден и понякога дълъг. Бъдете добри, помагайте с каквото можете, за да направите света около вас по-добър. Успешен старт в живота! И по традиция, като всяка година, бяха избрани мис и мистър икономика на Търговска гимназия випуск 2015. През всичките години те бяха отлични ученици, активни, идейни в организираните класни и двукласни дейности. Бяха помощници на своите, не само на всички учители, но и на своите приятели и съученици. Представиха достойно на състезания и конкурси общината Червен бряг и нашето училище. И така, умни, красиви и игриви, мис и мистър икономика 2015 са Анна Ивайлова.